три думи. И така, здравейте всички от VBOX 7. Аз съм Теомаге, чакайте. Добре се виждам. С малко музичка. И откриването на профила на Statubo Productions. Този клип ще е много кратък. Да знаете, откриваме официално профила на Statubo Productions. Утре очаквайте един клип. Ето те малко това. Тос педарас деца талкер с него. Тос педарас деца талкер с него. И така, това му бяха 4 кила. Мисля, да е най-минута типа. Да, само да ви покажа още нещо последно. Първо повече не ми се слуша това. Ола, че те потребители са ме гледали базата бития. Така, това са всичко такова. Вече имаме един човек отзвал се на поканата за Battlefield Play for Free. Игра, скоро ще играя с него. Чакам ви. Гледайте ми. Това е една пародия, която не съм я качвала. Аз аз ви казвам. Този клип трябва да го срия между другото. Да. Еми това е. Да ви кажа честно, това ми е първото интро. Вече не го ползвам него. За влога няма да слагам интро, може и да сложа 32 клипа. На 40 и на 50 клип ще направя влог, също така и на 60, на всеки 10 клипа ще правя по един влог. Доста влогове ще направя, да ви кажа честно. И така, мисля това да е края на епизода. Тъжен и легден от мен.